Здравейте! Преди Рождество Христово ви разказах за истината за раждането на Исус. Кога и къде се е родил. Казахме още, че на 25 декември не е неговия рожден ден, но че всички християни още през 4 век са се съгласили на този ден да празнуват Рождество Христово. Днес ще продължим. Когато се родил Исус, в една друга далечна страна няколко мъже са наблюдавали звездите и видяли се появата на нова звезда. И казали: родил се е нов цар. Тогава взели много скъпи подаръци и тръгнали да търсят новия цар, за да му се поклонят. И отишли направо в двореца на цар Ирод. Здравейте, цар Ирод! Ние сме тук да се поклоним на новия цар. Видяхме нова звезда в небето. Цар Ирод бил много неприятно изненадан, защото всеки, който можел да бъде цар, е бил потенциален враг. Така че той каза: тук няма цар друг освен мене. Никой не се е родил. Мъдреците казали: не, ние видяхме появата на нова звезда на небето. И цар Ирод им казал: идете и намерете новия цар и на връщане минете от тук да ми кажете къде е, за да ида да му се поклоня. Мъдреците излезнали от двореца на цар Ирод и са заговорили с местните хора, така че те им обяснили какво пише в пророчествата, къде и кога трябва да се роди новия цар. Те се запътили към Витлеем юдейски и намерили Мария, Йосиф и Исус. Дали подаръците, поклонили се и си тръгнали, но не се върнали през същия път, защото били предупредени от ангел Господен за намеренията на цар Ирод. А какви били намеренията на цар Ирод? Той искал да убие Исус. Така че мъдреците си тръгнали по пътя и си отишли в тяхната страна, без да се обадят на Ирод. Ирод разбрал, че бил излъган от мъдреците, ядосал се много и заповядал да убият всички бебета, които са били на Христовата възраст. Така, мили деца, с това приключва нашата история. Нашия Исус не бил убит, защото той отишъл в Египет с майка му и с баща му, докато умре цар Ирод. Ангел от Господа слезна и предупредил Йосиф на сън, че там е опасно за тях и че майката и детето трябва да отидат в Египет. Така че Бог имал грижата неговият син да бъде спасен. И сега да се помолим с нашата молитва: Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Ежедневния хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата во вековете. Амин. Мили деца, днешното видео го снимаме в град Лимасол, Република Кипър. И молитвеният дом, който посещаваме ние с моят съпруг, се нарича Светлината Емануил. Ако разполагате с време, минете от тук, ще се помолиме заедно, ще поговорим за Исус и ако имате някакви въпроси, ние сме тук, ще ви отговорим. Бъдете благословени. Оставам ви в Божията прегръдка, защото само там има сигурност. Благославям ви с домовете, с бабите и с дядовците. Хубав ден! С радост пълно днес е моето сърце. Кое?